С вторият изпит по математика продължи националното външно оценяване за учениците от четвърти клас. В продължение на 45 минути четвъртокласниците решаваха общо 19 задачи. Тестът включваше 16 задачи от затворен тип с 3 възможни отговора, от които само един е верен, и още 3 задачи от отворен тип, на които учениците трябваше сами да отговарят. В класните стаи те бяха пазени от двама квестори, пък които следяха да няма преписване. Задачите не затрудниха четвъртокласниците и те бяха видимо доволни след края на изпита. Изпита според мен беше много лесен по математика. Всички задачи ми бяха лесни. Какви задачи решавахте? Еми, имаше и текстови, задачи с ограждане. Кажи, не е различно. Доволна си от твоето представяне? Ми, мисля, че да. А къде мисля кандидатстваш? Еми, още не съм решила. И на мен също ми беше лесно, не беше въобще трудно. И... Колко задачи успява да решиш? Всичките. 19. Времето достатъчно ли ви беше? Да. Даже то в момента някои още са вътре решават. По математика ми беше супер лесния. Правили сме 100 тестове по-трудни. Подготвяхте ли се специално за този изпит? Малко. Не много. Ма беше супер лесния. Всички задачи ли успя да решиш? Да. Нещо имаше ли, което те затрудни? Не. Всичко ми беше супер лесно. Имали сме и по-трудни изпити от този. Кои задачи те затрудниха най-много? Еми, последното. 19-та мен. Тя за какво беше? Еми, да открием колко пари е превоза на учениците до музея. Логическа задача. Да. Изпит по математика положиха близо 1000 четвъртокласника в 26 учебни заведения на територията на област Кюстендил. С резултатите от него учениците могат да кандидатстват за обучение в прогимназиален етап в профилираните гимназии с профил математически и природни науки, като тежестта при бал образуването се определя от конкретното училище. Тестът по математика е вторият от националното външно оценяване след проведеният на 10 май изпит по български език и литература. На четвъртокласниците им предстои да положат още 2 изпита. На 16 май изпитът по предмета «Човекът и обществото», а на 17 май по предмета «Човекът и природата».